Ние сме сините делфини от 4-ти Г клас, начално училище от СПИС град Плевен. Миналата година беше организирана акция да изчистим България за един ден. Но ние не сме съгласни с името на тази кампания и затова решихме да я кръстим, да чистим България всеки ден. Според мен да чистим България за един ден няма да компенсира буклука, който изхвърляме 364 дни в годината. Затова аз призовавам всички българи да изхвърлят буклуците на определените места и да оставят повече разчета, защото ние българите имаме уникална природа и за да може да търгуваме, трябва да пазим чиста. Ще ви кажа една китайска пословица, ето я и нея. Ако всеки си ще пред своя дом, то всички улици щяха да бъдат чисти. Ние трябва да чистим всеки ден. Не трябва само един ден да чистим. Хайде всички! Не искаме буклук! Не искаме буклук! Не искаме буклук! Да пазим България чиста! Да пазим България чиста! Да пазим България чиста! Да пазим България чиста! Всеки ден!